спектакъл и мини пленер под надслов "Добре дошла, Пролет". Поводът, по който Триасити център съвместно с Общински детски комплекс, Школата по театър и Школата за манекени и фотомодели Гранд Моделс организират празника е чрез изкуството да почетем идващата Пролет. Гост на днешния празник е госпожа Пепа Ангелова, директор на Общински детски комплекс. Аплодисменти за нея. И сме в очакване на господин Веселин Харизанов, управител на Триасити център. Както и прекрасни гости са родителите на тези деца, близките, техните братчета и сестричета. Виждам един господин. Кажете, господине, за какво сте тук? Здравейте! Носим писмо от красивата и млада Пролет. Я, писъмце. Нека да видим какво пише тук. Виждане. Не пошпелоне. Какво ли пише? Здравейте, приятели на Общински детски комплекс и на Триасити център Бургас. Благодарим ви за поканата. Да, ще дойда с моите цветя, очаквайте ни. Носим ви много радости и ви желаем здраве, красота и щастие. С обич, Пролетта. Чудесно, Пролетта ще дойде. Ние наистина изпратихме покана. Всеки момент тя ще е тук. Но виждам тук една дама. Коя сте вие? Ха-ха-ха! Аз още не съм си отишла, а вие се надявате на Пролетта да дойде. Сега, като развихря ветровете, тя няма да може да пристъпи. Ха-ха-ха! Вятърко, ще ми помогнеш, нали? Вече. Ах, ти непослушнико! Ще те накажа аз с тебе! Задухай силно! Искам да скова земята! Виждаме, обаче, бабо Зимо, ти не сте трябва да тръгваш, защото виждаме прекрасната Пролет. Тя е вече тук. Ти си възрастна, почини си. Бабо Зимо, здравей! Аз съм тук да кажа, че всички ние трябва да сме добри. Нали така ли там? Хайде да го изпратим. Не! Скъпи ученици, нека да кажем довиждане на баба Зима. Довиждане, баба Зимо! А сега да танцуваме, защото моите цветя са подготвили танц за всички вас. Нека да представим тези прекрасни деца са от Школата за манекени и фотомодели Гранд Моделска модека Бургас. Първа да представя Мона Корами. Заповядай, Мона. Димитрия. Тамара. Ирен. Дария. Габи. Габриела. Мелина. Юлия. Екатерина. Миглена. И една прекрасна Мишел. Заповядай, Мишел, и ти. Нека да видим вашия прекрасен танц. Има място за всички. Колко много цветя. Пролет, цветята са ти прекрасни. Това са нашите малки моделчета. Мона Корани, Димитрия, Тамара Зубарова, Ирен, Дария, Габи, Мелина, Юлия, татето, Миглена, с уникалните пеперуди на главичката, с цветя, Мишел. Нека да видим сега и първата двойка, Мелина и Константин. Хайде, Мелина. Идея. Лектан. Хайде, Мелина, сега ти. Мелина стана минимис Пролет 2012.
12. Аплодисменти за нея, а нейното братче Константин Иванов стана мини мистер Снежен крал за 2012 отново. Аплодисменти още веднъж за тях. Поклонете се, ученици. Хайде следващата двойка. Дария с Габи. Чудесно. Дария е най-новото момиче в школата. Вчера беше записана. Школата за манекени и фотомодели Гранд Модел е към общински детски комплекс, който желая може да запише детенцата си, защото ние дефилираме във всички търговски центрове, но един от центровете, които най-много ни харесва, това е Триа Сити център. Аплодисменти за Триа Сити център. Ирен, къде е твоята малка приятелка? Хайде, вечките. Тамара и Ирен. Аплодисменти за тях. Благодаря ви. Може ли, майстро, още веднъж да чуем тази чудесна песен? Браво! Димитрия и Мона да видим. Благодаря ви. Димитрия и Мона. След това да се готвят Катерина и Юлия. Моите ученици и танцуват и изненадата, която ще видите вие след малко, ще разкрие техните други дарби. Чудесни сте, толкова сте артистични. Мишел, хайде с Игленчето. И Мишел, точно така. Прекрасната Миглена. Точно така. Много си хубава, хайде сега, Мишел. Всички вие бяхте чудесни. Пролет, хареса ли ти танца на цветята? Той беше за тебе. Аплодисменти за всички деца. А сега, мила Пролет, искам да те поканя да седнеш тук на този стол, заповядай. Защото ние за теб имаме поредната изненада. Ти след малко ще позираш на нашите дечица, които искат да те нарисуват и мини пленера е за тебе. Но преди това, докато те се подготвят да рисуват теб и цветята ти, ще представим един поетичен рецитал за теб. Да се готви Кристияна Илиева и да заеме своето място. Заповядай, Кристи. Сред клони разцъфтели са птиците запели, и всеки млад листец, и всеки бял цветец, към слънцето нагоре е чашчица разходила. По градове, села, добре си ни дошла, зелена, свежа росна, ти пролет светоносна. Елисавета Павлева. Чудесно! Песента на Синчеца ще бъде в изпълнение на Ангел. Заповядай, Ангел. Малко цвет съм в полето, аз съм синия синчет, любя въздух на небето и чаполския венец. Как небето са синея, ако ситно ли да съм, с моята хубост хубавея, всяка нива слов и хълм. Аз съм синчет, аз съм радост, водил под мен не расте, аз съм просто като радост, аз съм мило като дете. Малко цвета съм в полето, аз съм синия синчет, любя въздуха небето и чаполския венец. Благодаря ти, това беше прекрасен стих на фантазията. Така, горските менушки в изпълнение на Рени. Заповядай, Рени. Сони, зимните ви кружки, цъфнаха на припев горските менушки. Вижте им цветчето, синичко засняно, първото букетче аз направя за мама. Чудесен стих на Веся Паспалева. Нека да чуем Симона в изпълнение на стиха "Искам пролет". Искам пролет, искам я сега, пролет с разрошените поли.
При вечерна тъничка мъгла с смола по боровите стволове, Пролет с кючури от люляк бял, с облаци от люляци лилави, Пролет за копринен дълъг шал и за къса рокля без ръкави, Пролет с остра боскаща трева, кръв зелена върху мъжка риза, Пролет с това и онова, дето в сметки влиза и не влиза, Пролет в колорита на дъга, издъха на разцъфтяла драга. Искам пролет, искам я сега, утре може да не я дочакам. Малко късно стих на края, но нека да чуем и малко по-ведри стихове от Дария, Екатерина и Иван. Стиха се нарича Хубав свят. Застанете ученици един до друг. Екатерина и най-накрая Иван. Как избор твоя свят, тук родиха цвят. Тук поточе. Тук поточе. Тук поточе живота. Ехче слънце, ехче плам. Твоето стихче. Ако го имаш на листче, как да ти скажеш? Гората, ти запла. Да ви имам Пловдивската градина. И че пее в гората. Имаше листче, кака казва. Да се готви, имитира. Пеете. Ехтислав. Ехтислав да се живее. Разбира се. Добре се стани на сестричката ти. Даниел с стиха Пролет. Айде, Даниел. Пролет. Пеят птички пастухи, тръпне свежия листа, с чадъруци сила, руса пролет пише тъпа. Спира над горите гъсти, спира сред полята тя и разтваря стънки пръсти, най-съмливите цветя. Вдига гугличка и трепка, в луда радост всеки цвят. И по пъстрите му хлебки, топли капчици блестят. Добре, да ми благодаря. Нека да чуем прекрасния стих на Ирен, наречен Росата тихичко прошепна. Росата тихичко прошепна, не всяка пътка да расте, по тишенковите мигли трепна, да озъмзи се на дете. Приля в далечината злака и зажужа при мен чела. След малко щърпът ще затрака, разнахало на цвета крила, а аз стоя под вход на двезен. Опит удъх на цветен клей, сърцето ми се буди с песен, един невидим чичупей. Чудесен стих, браво, Ирен. Нека да чуем пролетно животворно изпълнение на един наш възпитаник на театралната школа Василий Шмайгалев. Пролет, мила, животворна, колко хубава си ти, и засмяна благотворна, пълна с радост, с красоти. Зимний сняг се разтопява, гинат гъстите мъгли, въздухът се разведрява и се пълни с миризми. Чудно, топло, слънце ясно, целият свят се весели. По невята полугласно, там тревата шумоли. По горите хор от птички, чоролика от зоря, а пък в стадото овчички хрупа росната трева. Благодаря ти, Василий. Уникални стихове за пролетта. Каква представа наистина пролет. Ние също ти благодарим. Деца, обичате ли гатанки? Наистина ли? В отговорите могат да вземат участие всички деца, дори и родители. Така че аз ще насоча микрофона към всички вас. Нека да чуем първата гатанка, която е тематична за пролетта. Над цветче се мярка тази цветарка трудолюбива. Там сладост за нас добива. Над цветче. Стигане на ръчичка. Силни. Сала! Точно така, трудолюбивата пчеличка. Аз ще поканя баба Зима, която не е никак лоша. Това е прекрасната Симона Богданова.
Няма да се страхуваме ние от нея, просто беше в роля да поднесе подаръче за детето, което е отговорило правилно. Следващата гаданка е: къща сред гората има, в нея спа тя цяла зима, а напролет се прозина и по пътя си отмина. Що е то? Тук една мама вдигна ръка. Детенцето. Кое е детенце? Там е Това е два. детенце. Да. Мечка. Точно така. Ето наградка и за тебе. Разбира се, че папа Меца спава цяла зима. Знаят всички земни твари. Не е огън тя, а пък пари. А сега де? Да? Топло, топло, топло. Но не. Знаят всички земни твари. Не, пак така топло, топло. Подсказвам. Децата. Огън. Не, Лампата. не. Подсказвам един голям жокер. Даже жокер за най-малко детенце, то ще се сети. Те сигурна оказаха съм. слънце. Мама прави супички понякога пролета от нея. Зеленичко едно, такова и пари. Пари, пари, пари. Точно така, куприва. Добре, ами нека да дадем наградка за дамата. На зелено дръвце бяла камбанка. На зелено дръвце бяла. Разбира се, ето наградка за тебе. Така, свет не гасне в мрака, казва на моряка, аз съм ти другар и съм морски Капитан. Фар. капитан и... Точно така, ето наградка за двама момченце, прекрасно. Нито се купува, нито се продава, а е благ и си ли дава.